Народно читалище Напредък и танцова формация Балканджийче ви канят на петия фолклорен фестивал на тигравани на пяване Веселие в Елена, провеждан под патронажа на кмета на община Елена. От 29 април до 1 май 2022 година в град Елена ще се изявят таланти в областите на българското народно песенно и танцово изкуство. Можете да се изявите в два раздела – конкурсен и фестивален. В фестивалния раздел могат да участват всички колективи, които търсят сцена за изява, но не желаят да се състезават помежду си. В конкурсния раздел участниците ще бъдат оценени от професионално жури. Очакваме вашите заявки до 8 април 2022 година на имейла на фестивала veselie.v.elenaklomba.abv.bg или на адрес град Елена, улица Стоян Михайловски, номер 2. Нека за пореден път да сътворим заедно един незабравим и весел празник. Очакваме ви!